направим, нали, ще започне шампионска лига, ще дотек шампионската лига, и тук се започва път капитанка на отбора. Какво очакваш от участието в шампионската лига, мачовете с трите предача? Да, утре тръгваме за първи кръг от квалификациите. Най-вече сме в подготовка. Предполагам, че има още какво да се иска и как да напредне, естествено. Но мисля, че сме готови за първият двубой и съперника е преодолим. Макар че нямаме видеови материали, единствено от сайта на СЕФ може да видим имената на регистрирани състезатели. Надяваме се всичко да е гайците на нормално, за да покажем нашата игра и мисля, че няма да имаме проблеми с първите. Направихте много добра подготовка, изиграхте силни контроли със силни съперници. Как мина подготовка? Да, ние сме много благодарни на нашето ръководство, защото ни осигурява важни международни мачове с много добри отбори. За съжаление, българското първенство не е толкова добре развито, по финансови основни причини предполагам. Така че за нас и за развитието на отбора определено има нужда от тези контроли. Изиграхме около 15 на мача поне на добро ниво. Доволни ни сме за сега от подготовката. Надявам се, естествено има и какво ще се покажа. Капитанка на отбора ще се тази година. Мечтава ли си това да се случи? Да. Ти си роден младица. За мен капитанството няма някаква конкретна разлика, честно казвам. Наистина са някакви повече ангажименти с организационната част, там жреби, примерно, или нещо в отбора, но няма, за мен не е нищо специално. Доволна съм, може би съм капитанка, съответно с най-голям опит, когато, но нещо съществено толкова. Докъде може да мислите на силите в европейските турнири, тъй като дори от плани в Европейска лига може да продължите към купата на ЦЕФ? Ако ни се получат нещата в новата система, която играем, ние за това тренираме, така че се надяваме следващия кръг, дори да спаднем от защитници. Но там много така не е добре да си говори за напред, защото не знаеш, нали, как ще минат мачовете. Но не, надяваме се максимално да напред да стигнем, да покажем добра игра. Ако играем добре, аз съм убедена, че може да стигнем достатъчно напред. ЦЕФ клуб едва ли в шампионската лига, но следващия кръг в ЦЕФ клуб. Надявам, че може да стигнем напред.